На този ден, 16 февруари, нашата фирма се озова на едно много специално място. Знаем го като Рупите, до Струма. Но точно тук сме на разкопките на древния град Хераклея Синтика. Един град, който каза и екскурсовода преди малко, че е бил около 40 000 души. Но това, което се вижда, все още е много малко. Много малко като територия разкопано, но достатъчно за да се разбере, че града е голям. Бил. Земетресение го разрушава 4-5 век от новата ера. Ние обаче това място го съчетаваме и с една разходка по билото на така наречената планина Кушу. Най-високата и точка е 290 метра, но наистина от кратера на вулкан е останала тази верига, малка, която ще преминем след малко. След това на мястото на Баба Ванга, както го казваме, то не е нейното място. Тя го е изправа, защото е било специално. Кратер на вулкан, много силно енергийно, с горещи води и ценни водорасли. После сме там и накрая в града под Беласица, град Петрич. Един от хубавите и големи градове в нашата област Благоевградската. Това е, само за една година. Що има топлик от тази държава е много. Може да видиш само колко.